Здравейте YouTube! Днес ще вляваме в BitXCraft. Ще кача два клипа за един ден, защото ми се бъгваше нещо от Fraps и ми ги разделяше. И днес се инсталира Bandicam, с който малко лагва, но няма нищо. Нека се направим Resident и след около 6 минути ще има евент. Ще се опитам да кача видеоклипа, да може да влезете с евента. Да не знаете, че от вчера е пуснат сървъра, защото имаше рестарт. Доста хубаво се е получило. Лаповете са супер така помождичко. Може. Килнаха един и редко събрах някаква итами. Там и малко за търво. Зайка. Това нищо не да. Дали. Рана и кожа. Съберем малко търво. Тактитивен. Така и за тези, които не знаят как се прави рез, сега ще покажа. Така, само взимате да се отбележите някъде. Това е тъгло. Само някой тъгло ми не знам как да го кажа. Така. Отивате в един край, цъкате с левия бутон. После отивате в другия, десен, през кръгите и пишете както искате, аз го напиша BitXCraft, така го долу и сега се отблязвате къде ресето към случая. Така, да знаете очертанията на реса, да не стоите за него и да не градат. Съберя дърво и ще се опитам да направя честове местове, да дигна малко къщата до 2-3 минути преди евента да може да влезнете. Ще дърво не трябва. И виждате, евент пише от 12:30. Както ще оставя място за някаква вода. Направим чувствове. За евента да мога да съберем айтеми и не знам на 8.3 така се правилата. Да, така. И виждате колко е по-хубаво от другите върти. Така. Ще се засеем на дърво. Това беше от мен. Този клип ще е малко по-малък, защото може да влезете за евента. Оставя 2 минути и